Здравейте! Включваме се от магазина Тодор Тодоров Стор. Аз съм Тодор Тодоров, за тези, които не ме познават, и днеска е деня, в който ще теглим и подаряваме нашия втори мотоциклет Брикстън. Първо искам да благодаря на всички записани участници, които ни гласуваха доверие, и още по-голямо благодаря и на хората, които присъстват днеска тук. Ще започнем. Първо ще изчита всички участници и всяко едно лист ще сгъвам и ще слагам в купата. И освен голямата награда мотоциклета, който стои пред мен, ще има и две утешителни награди, които са ваучери по 100 лева за нашия магазин. И така започваме по номера отзад напред. Общите участници са 68 и започвам да ги чета. Номер 68 е Теодор Ванчев. Следващия участник е Никола Василев, номер 67. Следващия участник е, малко се разбъркаха номерата, но така и ще ги казвам, номер 65, Цветослав Василев. Следващия е Анелия Пенчева. Номер 64 е Петър Сидеров. И тъй като той е записан два пъти, тъй като има две покупки на стойност над 1000 лева, 63 номер също е Петър Сидеров. Номер 62 е Теодора Стоянова Гарджева. Номер 61 е Димитричка Стояновска. Номер 60 е Иван Деянов. Номер 59 е Станимир Тодоров. Номер 58 е Петър Самокварев. Номер 57 е Дарина Георгиева Минчева. Номер 56 е Борислав Керимов. Номер 55 е Борис Чуканов. Номер 54 е Здравко Тошев. Номер 53 е Петър Маринов. 52 е Николай Перчемлиев. 51 е Филип Добрев. Номер 50 е Сеид Шабан. Номер 49 е Никола Грозев. Номер 48 е Младен Младенов. Номер 47 е Герган Ангуен. Номер 46 е Георги Ненов. Номер 45 е Иван Златков Кузов. Номер 44 е Пламен Витков. Номер 43 е Петко Търкаланов. Номер 42 е Бенеса Бакюе. Кирил Пенчев е 41 номер в нашата томбола. Номер 40 е Атанас Попов. 39 е Васил Василев. Василен Василев, извинявам се. Само малко да ги сгъна, че някои се отвориха. – 38 е Димитър Йорданов. 37 е Йоана Христова. Така.
36 е Рамадан Карайомер. Uh, 35 е един мой адаш, Тодор Добрев. Номер 34 е Илиян Тъхчев. Номер 29 е Валентин Миленов Иванов. – 28 е Величка Кръстева. – 27 е Светозар Вангелов. – 26 е Симеон Борисов. Номер 25 е Съпчо Георгиев. Номер 24 е Димитър Ставрев. – 23 е Динко Георгиев. Номер 22 е Цветан Бозовски. Стоян Добрев е 21. Станю Клюсов е номер 20. 19 е Тинка Николова. 18 е Красимир Зафиров. 17 е Вероника Михайлова. Петя Димова е номер 16. 15 е Васил Момчилов. 14 е Кристина Стевчева. Само да ги сканем. По-добре. 13 е Милен Асенов. Ако се отварят. Така. Номер 12 е Боян Добрев. Номер 11 е Исмаил Ахмед. Така, тук продължаваме с малко по-горни номера, ако някой се е притеснил, ще бъде изпуснат. Номер 33 е Борислав Принов. 32 е пак Борислав Принов, тъй като и той е с няколко участия. Направил е по-големи покупки. Борис Иванов е номер 31. Тотка Петрова е номер 10. Рангел Кадринов е номер 9. Номер 8 е Николай Лунгов. Номер 7 е Йордан Чалъков. Номер 6 е Доминик Радев. Номер 5 е Иван Цветков. Така. Номер 4 е Митко Петков. Ангел Колев е номер 3. Номер 2 отново е Ангел Колев с 2 участия. Номер 30 е Георги Табаков. И номер 1 е Цветан Атанасов. Разбърквам ги добре.
И бих искал да поканя, ако има някой желание от тук присъстващите да изтегли той томболата. Дамата. Така. Само преди да е дошла да ги сгъна, че малко ги разтворих. Така. Теглим първо голямата награда мотоциклета. Ами? Заповядай. Аз ли да го отворя? Ами, ако искате, прочетете го вие. Добре. Ето, аз ще ви го покажа. Доминик Големия победител Иванов е Радев. Доминик Иванов Радев. Честито! Не знам дали е някой от тук присъстващите. Не чувам, може и да не е. Добре. Доминик е големия победител, който получава този красив мотоциклет. Сега ще ги разбъркам и аз и теглим още две утешителни награди. Дамата ще ми асистира. Ако искате, прочетете го вие. Станю Цонков Клюсов. Той печели награда от ваучер за нашия магазин на стойност 100 лева. И още един последен, да. Тинка Георгиева Николова. Добре, ще го прочета и аз. Благодаря много за асистенцията. Тинка Николова печели и втория ваучер на стойност 100 лева в нашия магазин. Ами, честито на победителите, късмет и успех на тези, които не успяха да спечелят нищо. Поздрави от Пловдив и бъдете живи и здрави!